Процентът на заразените с COVID продължава да расте. Заради разликите в броя на заразените по области ще се прилагат локални мерки. Пандемията е в третата си вълна, в пълен ход. Ние сякаш сме свършили с пандемията, тя си е заминала. Такова е отношението на хората и не знам кой им внушава, че всичко е преминало. Европейската агенция по лекарствата започна процедурата по оценка на руската ваксина срещу коронавирус Спутник V. Това е първа стъпка към разрешаване на препарата за употреба в Европейския съюз. Ниагарският водопад беше осветен в цветовете на българското знаме по повод националния празник на България. По Светева нас 18 започва. Добър вечер. Всяка област с повишена заболеваемост сама ще решава с какви мерки на местно ниво ще спира разпространението на вируса. Това реши Националният оперативен щаб. Причината твърде големите разлики в броя на заразените в отделните региони. От щаба препоръчват спиране на плановия прием в болниците в най-засегнатите области. Вече работи и електронният регистър, чрез който може да изберем дата и час за вакцинация. В момента, в който третата вълна започна да ни настига, променихме тактиката за овладяване на вируса. Решенията в горещите точки ще се вземат локално, а не централизирано. В Бургас спряха плановият прием в болниците. Само месец след като беше закрит COVID-сектора в онкологичната болница в града, се налага пак да бъде отворен. Понеделник ще имаме готовност за прием. 16 легла са на четвъртия етаж на корпус 1 в Коцбургас, а имаме допълнително възможност за още 24 легла на третия етаж. С препоръка да затегнат мерките са още Кюстендил, Враца, Плевен и София. Там, където има много лечебни заведения, да кажем както е в София, не е задължително това да важи за всички тях, но тези, които са натоварени, тези, които в момента поемат най-голямата тежест, защото вие виждате, че хоспитализираните вече минаха 5000, трябва да имат възможност да работят и да приемат повече хора. Заболеваемостта в страната вече наближава 300 на 100 000 души и тепърва ще се увеличава. Обяснението на здравните власти. Случаите растат не заради разхлабването на мерките, а заради по-заразния британски вариант. Мерките са разхлабени от 3 дни. Защо въпреки тези 3 дни, защо имаме нарастване на случаите от предишните 3 дни? Това е актуалният въпрос, на който ние трябва да отговорим. И това се дължи именно на британският щам. След него идва южноафрикански вариант. След него идва бразилски вариант. В момента има изключително неприятни съобщения за нигерийски вариант. Рано е да кажем какви са характеристиките им. Рано е да се плашим. Но като казах плашим, ще се позволя това последно изречение. Даването на тези данни, които са факти, които могат да бъдат проверени, плашени ли е на хората или не. А какво било другото? Да ги знаем и да не ги кажем. Дали няма да е престъпление срещу общественото здраве? Според премиера Борисов, хората не спазват достатъчно и малкото мерки, които имаме. Не мога да разбера дали не обясняваме правилно, че пандемията е в третата си вълна, в пълен ход. Ние сякаш сме свършили с пандемията, тя си е заминала. Такова е отношението на хората и не знам кой им внушава, че всичко е преминало. Вече работи електронната система, чрез която може да изберем кога и с какво да ни вакцинират в имунизационните пунктове. Първият възможен час за записване е на 11 март. Личните лекари са изключени от системата. Трудно може да направим 4500 функционалности различни за всеки отделен личен лекар. Иначе мислили сме го и това, но просто практически е много трудно да се случи. Вакцинираните с първа доза към този момент ще бъдат служебно добавени в регистъра. Европейската агенция по лекарствата започна оценка на руската ваксина срещу COVID-19 Спутник V. Ваксината е разработена от Руския национален изследователски център по епидемиология и микробиология, но искането за оценка беше подадено от името на германско фармацевтично дружество. Кога ще бъде одобрена руската ваксина и ще може ли да се използва във всички европейски държави? Отговорите сега от кореспондента ни в Брюксел Десислава Апостолова.
Европейската агенция по лекарствата в Амстердам първо ще направи оценка дали ваксината може да получи разрешение за употреба в целия Европейски съюз. Все още не е ясно кога ще стане това. След това създателите на ваксината може да поискат и разрешение за достъп до целия европейски пазар. До сега такова не е поискано. Европейската комисия за сега е предпазлива по отношение на руската ваксина. За сега не се водят разговори за включването на ваксината Спутник в портфолиото с ваксини на Еврокомисията. Бих искал да подчертая обаче, че нашата вакцинационна стратегия е създадена съвместно от комисията и държавите членки, така че държавите могат във всеки един момент да решат да добавят и нова ваксина към нашето портфолио. Държави от Евросъюза като Унгария и Словакия вече решиха самостоятелно да използват руската ваксина. Други като Германия и Испания проявяват интерес, а според Кремъл Русия и Австрия договарят и съвместно производство на Спутник. Според изпълнителния директор на фонда, който се занимава с разпространението на Спутник, 42 държави по света с население над 1 милиард души вече са одобрили и използват ваксината. Руснаците обещават, че след юни ще могат да осигурят 50 милиона ваксини за европейските държави. Съхранението на Спутник става при температура от 2 до 8 градуса, което според руските производители спестява допълнителни инвестиции в специални хладилни съоръжения. Цената на една доза е по-малко от 10 долара. Предложението на БСП правителството да започне преговори за доставка на ваксината Спутник V не получи одобрение от Здравната комисия в парламента. По предложение на ГЕРБ, законопроектът на левицата беше редактиран. Депутатите в крайна сметка решиха правителството да може да започне консултации с Европейската комисия за възможностите за покупка на ваксини, получили разрешение за употреба извън Европейския съюз и Европейското икономическо пространство. Утре текстът влиза за гласуване в пленарна зала. Пролетната ваканция не се промени, обявиха от Просветното министерство. Въпреки различните мнения на учители, ученици и родители, тя остава от 3 до 11 април. На училище днес се върна и третата група ученици, тези от 6, 9 и 12 клас. 12-класниците са за втори път присъствено на училище. 9-класниците поставиха своеобразен рекорд. Те не са били присъствено на училище от 29 октомври, което е повече от 4 месеца. Казаха обаче, че не се чувстват ощетени, който иска се подготвя добре и онлайн. Според просветния министър Красимир Вълчев, след приключването на тази последна ротация на учениците, от 18 март те ще започнат отново да се редуват. Най-вероятно обаче първи този път ще са 7, 8 и 10 клас, тъй като 12 вече ще е бил два пъти присъствено на училище. Ще се направи и така, че 7 и 12 клас да учат най-дълго време присъствено заради изпитите, които им предстоят. Над 14 милиона лева отпусна правителството на 10 общини за ремонти и инфраструктурни проекти. 71 милиона бяха преведени за тютюнопроизводителите. За ремонт на църкви и джамии държавата отпусна над 1 милион и 700 хиляди лева. Премиерът заяви, че кабинетът подпомага хората в страната без оглед на политическата принадлежност на кметовете. 10-те общини получиха 14 милиона лева за ремонт на пътища до труднодостъпни места, водопроводни мрежи, училища и детски градини. Хората да знаят, че ние не ги делиме на мюсюлмани и християни, на наши и ваши кметове. Тук виждаш има и днеска от всички партии кметове. Аксаково, Драгичево, Пордим, Тутракан, Елимпелин, Етрополе, Панагюрище и Враца получиха средства от държавния бюджет. Поискаха по-бързо да е готова автомагистрала Хемус. Ще видите след 2 години разликата за севера и северозапада. Много усилено сега строиме Ботевград, Мездра, Враца, Монтана, Видин. В период на епидемия много хора се обърнаха отново към селата. И много хора се върнаха да живеят на село. А затова благодаря за подкрепата. Община Велинград получи 1 милион 200 хиляди лева за уличната мрежа в село Света Петка. Такова нещо, което се случи през последните 2 години, 50 години, не се е случвало на територията на община Велинград. Русенския университет Ангел Кънчев получи 1 милион лева за строителството на нов учебно-изследователски корпус. На тютюнопроизводителите бяха изплатени 71 милиона лева.
Българската православна църква получи 437 000 лева за храмове в Земенско и Сандански, а мишлеманското вероисповедание 1 200 000 за консервация на джамии. До 31 март болните от COVID и карантинираните трябва да подадат в общинската администрация заявления, че ще гласуват с подвижна урна. За да се сформира такава секция е нужно да има поне 10 заявления от избиратели. Това съобщи говорителят на ЦИК Димитър Димитров. Уточни, че не е нужно избирателите да удостоверяват по някакъв начин, че са под карантина. Той обясни, че към момента не може да посочи прогнозен брой на мобилните секции за карантинирани, както и колко такива избиратели ще може да посети в изборния ден една такава комисия. Протест след референдума за отделянето на Обзор и 6 съседни села от Несебър в самостоятелна община. Жители на село Баня и още 2 населени места излязоха на протест по-малко от седмица след допитването. Хората не искат да бъдат част от община Обзор, ако градът бъде обособен като самостоятелен административен център. Те заявиха, че никой не е потърсил мнението им преди местния референдум. Още по темата в репортажа на Петър Дойкински. Протестиращите от селата Баня, Козница и Паницово заявиха, че ако Обзор стане самостоятелна община, за близките населени места няма да има достатъчно средства. Другите ни притеснения са естествено, че за целият този проект се крият финансови и политически интереси. Искам да ни зачитат вод. Това е най-важно. Ние казахме не. Хората се притесняват, че след отделянето от Несебър ще бъдат спрени автобусите, които обслужват село Баня. Местните твърдят, че ако Обзор стане самостоятелна община, няма да има средства за спешна помощ, сметоизвозване и изграждането на канализация. Не е възможно Обзор да се самоиздържа. Получихме публична информация, че последните 10 години никога парите на Обзор не стигат. Кметът на Обзор отговори на притесненията на протестиращите. Ще има 3-4 пъти в седмицата автобус, който да обслужва селата и града. Ще искаме отделно да имаме бърза помощ в Обзор. Протестиращите казват, че не е имало информационна кампания преди референдума. От инициативния комитет за отделянето на Обзор съобщиха, че в село Баня са проведени 2 събрания и са раздадени над 60 брошури с информация за допитването. Лично аз съм и разяснил на хората, които участваха в протеста от село Баня, какво предстои. Протестиращите ще изпратят отворено писмо до Министерския съвет и областния управител на Бургас, в което се обявяват против присъединяването на селата им към Обзор. Земетресение със сила 6,9 разлюля Нова Зеландия. Епицентърът е на около 180 км северо-источно от град Гисбърн. Според Американския геоложки център, характеристиките на земетресението предполагат вълни цунами в радиус от 300 км от епицентъра. Местната агенция за извънредни ситуации предупреди гражданите в района на Труса да напуснат ниските места. Първоначално и американските специалисти и Европейския среди Земноморски сейзмологичен център категоризираха магнитуда на 7,3 по Рихтер. По-късно той беше намален. Към момента няма данни за пострадали хора. Засилени мерки за сигурност във Вашингтон след сигнал за готвено нападение в Капитолия. Службите за сигурност са получили сигнал, че крайно десни екстремисти обмислят нов штурм, подобно на събитията от 6 януари. Сигналът стана повод заседанието на Камерата на представителите да бъде отменена. Малко по-късно обаче членове на Сената се събраха, за да обсъдят план за възстановяване на икономиката. Датата 4 март е от символично значение за част от последователите на Доналд Тръмп. До 30-те години на миналия век американските президенти са встъпвали в длъжност именно на този ден. Още преди да е излъчено, интервю на Меган и Хари, дадено за Опра Уинфри, предизвика бурни коментари. Бъкингамският дворец не може да очаква аз и Хари да мълчим, докато оттам се разпространяват лъжи, казва Меган в отговор на въпрос как се чувства, когато знае, че в двореца ще чуят нейната истина. Ако това означава риск от загубата на нещо,
а и вече много е загубено, допълва съпругата на Хари. Междувременно в Таймс се появи статия, според която Меган е отговорна за напускането на няколко души от персонала в Бъкингамския дворец, докато двамата с Хари са живеели там. Цялото интервю ще бъде излъчено на 7 март в Съединените щати и на 8 във Великобритания. За първи път в историята Ниагарският водопад беше осветен в цветовете на българското знаме по повод националния празник на България. Инициативата – едно от най-красивите природни явления в света – да грейне в бяло, зелено и червено – е единствена по рода си. Организатор на събитието е Генералното консулство на България в Торонто с подкрепата на посолството ни в Канада. В атмосферата там ни пренася нашият сънародник Владо Диков. В чест на националния празник на България, Ниагара е отцветена и засвети в цветовете на българското национално знаме. 120 години след Алеко Константинов, ние българите имаме уникалния шанс да се наследим за първи път на подобна атракция. По този начин се отбелязва половин вековен юбилей на дипломатически отношения между България и Канада. И въпреки ограниченията и въпреки забраниите, ние българите не можем да останем равнодушни и ви изпращаме своя горещ сърдечен празничен поздрав на всички сънародници в родината и по света. Националният ни празник беше уважен и в столицата на Черна гора Подгорица, където емблематичният мост Милениум също беше осветен в цветовете на три багреника. Инициативата е на посолството ни в Черна гора и общината. Кулата Атакуле, символ на турската столица, също беше осветена с цветовете на националното ни знаме по инициатива на посолството ни в Анкара. На 125-метровата кула беше изписано поздравление, честит национален празник на България на турски и английски език. БНТ подписа договор с македонския Телеком и от вчера по Макс ТВ в Република Северна Македония се разпространява БНТ 4, позиционирана на 74-ти канал. Генералният директор на БНТ Емил Кошлуков благодари на всички хора от двете държави, които са помогнали това да се осъществи и са работили неуморно, за да преодолеят трудностите. Сега останете с предаването още от деня с Надя Обратенова. Приятна вечер и довиждане!